Yes, sir, we promised you a great main event tonight. Andre, the China. WrestleMania! Hulkamania is running west. My God, what a run! Yeah. It's not over. The world is watching. Vole, poslouchejte vaše speciální gosta, Míšo Tanaka. Od Mexico, vuelta de Beliat Mexicanes, esto es de Tokio Kachat, Oscar Mexicanite. Od Vinara Tai, Juan Bocha Tai, od Kučeška takový vám vládu Kučeto, kde se šampioní těm na Gorky na Volgaška taky so, federácia, da Sakas, Mokrovci. To on vymáčku dvojky, se bude bez kvalifikací, se bude za 30 těm na dvojky. Mladého volna Mexikán, se může dalo si díky, kdo se přečili 30 těm na dvojky. Neznám, když se vidím před malko, teďka toho mača leče za počva. Mače započná, se ga vyždáme Oscar ten nová stakotnou vládok, určitě to stakotnou premiata, ne, Juan právě opět už jedno, dvě, no i máme povdígané daný gospoda, vládok, určitě to se strachotým budou, dvojku Oscar, se ga sliáte mi šudá nějaká speciálně sedě, jako spíra, začal to nějaká odbupět do odea, Сега хрусто мал, дебилака на лага. О, як мека, коста, котно, дирети, но прави Оскар на голова. Сега сте потен, лакет едно, две, но лага, куче, то се повдига. Сте ходали да от Оскар, то е много латон. Много колко е бучата от деса сметане стул. Дебилака, хрусто мал. Откуда ме това И како става тук? О, мили боже, това хлапе, Оскар се бие сте ходно, но вадо, куче там прави дирети. Това е тук, куче, куче, то е го, опича тук едно, но има не, това не е туша. И усука не бие, но всичко тук, сега зони како става, сте ходно меле. Сте ходно меле. Ахмет, Оскар забая, вадо, куче там на земята, там Оскар. Какво ще бъде това? Ооо, удар с металния стол върху. Бурето, едно, две, но бурето се повдига след опита тоже от престола. Виждате сега Оскар, какво ще направи Оскар? Нещо се налага. Ооо, вадо кучето в кръста, като е крак. Налага с емоции Христо, дебелака. Сега вадо кучето. Това ще бъде обратно на стопата. Там се бъде нещо какво става да се спаси. И дебелака Христо удря Йоан Бучата, който бега на Егон Тлъжи. Първам сега още един от са стола. Сега Вадо Кучи добра опит за туш. Имаме опит за туш. Защо бъде? Едно! Но Оскар се повдига. Сега опит за туш от Христо за Бучата, но и Бучата се повдига. Виждаме Оскар много яко се мята. Браво на него. Сега Христо прави се като прямо в зъбите на Бучота. Дебелака Христо. Страхотни дебелашки умения. Ооо, Бучота това бъде страхотен. Винасти крак. Влада кучето с почитене за Оскар. Това ще бъде. Какво прави той? О, стените! Стените! Кучешките стени! Стените на кучето! Стените на кучето! Сега имаме опитът. Едно! Той се повдига. Вдига не имаме. О, Владо, кучето, няма никой къщи. Ахмед Букиева, Будок. О, Христов кара страхотен кракчен. Той Юан би са боен от Оскар. И това ще бъде алби за тушото. Оскар за бучата едно. И повдигане от бучата. Владо, не, това може би ще бъде ефил от Бизона. Но Юан го пуска. Юан бучата го спасява. Оскар бил ударен и зашеметен. Но сега Владо, кучето, кучето. Обратна съдбата! Обратна съдбата! Съдята не можаха да им по обратна съдбата за Оскар. Вадо кучето на най-гола. През това време Христо дебелака налага Иоанн.
Puska se boja kuće, to i govori tam kad kuće je bukvalno. Zapotno odbojatno je Sivanci te dominira, tako da te ono nema nikoli košti, on skoro se koje zaka i to ošte bude. Natiskanje, stolko kilogar, o, Hristo, strahotno, te je zabren udar, da ne zbog kola. I to ti vame, opet za tuš, jedno, dve, i tri, no je povdiganje na tri dan, ne zbog kola, dve pobuna. Bizona, Hristo, da je lako uspjela se podignije i udar su to nesto. I ono je patka za koje vrelaj za mnogo kućicu, tako neće se da redi. No, to je spio se izmutni. Brka ne pite. O, vado, kuće to. Na ovoga... Na ovoga Oskar. Sega to je prebiti čuvan. Vado, kuće to se kače na njegovom to važe. I to vaše bude obratno žabeško campurvanje. Žabeško campurvanje vrku Garbona. Sega nismo bejsbolno požgane za Oskar. Vado, kuće to za pošto dominira. Daj mi, gospodar. Daj, sad ja. Страхотен матч наблюдаваме без дисквалификации за титлите на кучето, хваща Ахмед и това Полен Нелсън за Ахмед, за Оскар. Полен Нелсън, той се освободи и боска вода от кучето, буквално като куче. Оскар, испанецът, той има малко така по-балкански поиското турското, но родителите му са испанците, имат малко турски поиското тега. Христоф Дия, той ще бъде снимка, но с отборника му няма е. Бъчвата със удар под пояса. Сега Мита, той се качва на най-голното въже. Но какво прави Вода? Можеха да се направят финалните.